Здравейте, мързеливци! Днес ще говорим за преяждането. Фактор, който много сериозно влияе на наднорменото тегло, но много хора го подценяват. Има различни видове преяждане. Едното преяждане е емоционално преяждане. Както името му казва, то се води от емоционалното състояние на човека. По някой път той го прави за утеха. Напрегнат е, изнервен е и намира утеха в хапването. Всеки си има любима храна, която предпочита и предпочита да хапне нея. По този начин се утешава. Друг друго емоционално преяждане е за награда. Когато си направил нещо хубаво или имаш празник, чувстваш се добре и решаваш, че може да се наградиш по този начин и си взимаш нещо свое любимо. На всеки веднага му изниква нещо сладко, нали, торта и така нататък, но това не е задължително. За някой това може да са 2-3 бири с едно хубаво мезенце или ракийка с салатка, пушена сланинка и така нататък. Така че не е само от негативни мисли, но и от позитивни мисли може да се получи емоционално преяждане. Друг вид преяждане е несъзнатото преяждане. Неосъзнато по-скоро. Прави се несъзнателно, хората преяждат без да го разбират. Пример такъв мога да дам, когато сте на кино. Отивате, преди това сте хапнали, примерно, пинали сте нещо, обаче отивате и си взимате пуканки, взимате си кола, може би чипс и така нататък. Сядате да гледате филма и какво се случва, докато гледате филма през цялото време, хапвате и докато се осъзнаете, вие сте изяли целият пакет с пуканки. Или може би като се съберете с компания, седнете на маса, започнете да хапвате, да пивате, да мезите. Това е друг такъв пример за несъзнателно преяждане. Третия вид преяждане е системно преяждане. Това вече се причислява към хранителните разстройства. Това най-често се получава, когато нямате никакъв контрол върху количеството на храната. Слагате едно количество, без значение, че това е прекалено голямо и изяждате абсолютно всичко. Може да се случи и при продължителна диета. Когато дълго време сте били на диета, изтощени сте, хранителният режим въобще не е правилен, били сте подлагани на глад, така да го кажем, дълго време и след това започвате неконтролируемо да се храните. Големи количества, без значение вида на храната, сладка, солена, калорична, вие не спирате да се храните. Депресивните състояния също водят до такова системно преяждане. Това е много опасен вид и трябва да се пазите да не стигнете до него. Друг любопитен факт, който искам да коментирам по отношение на преяждането е чувството за ситост. Това е може би най-големия проблем, който ни кара да преяждаме. Чувството за ситост не настъпва веднага след като сме се нахранили или веднага в момента, в който сме спрели да се храним. То настъпва, може би започва да се усеща 15-20 минути след нашето хранене. Първо стомахът започва да се раздува. Този стомах изпраща абсолютно механични сигнали на мозъка, че е започнало да се случва нещо, почва да поема храна и така мозъка разбира от него, че е започнал процесът на хранене. Следващият момент, който вече усещаме чувството за ситост, е когато хормоните започват да дават сигнал на мозъка, че ние сме се нахранили. Хормонални пептиди и най-важният хормон, който е лептинът. Той започва да изпраща сигнали, може би след 20-та минута от нашето хранене. Което води до това, че е много важно да се храним бавно и осъзнато, а не бързо, защото колкото по-бързо ядем, толкова по-голямо количество храна поемаме, толкова повече калории поемаме и буквално ние не знаем дали сме се нахранили или не. Това, което дава най-голямо чувство за ситост в отношение на макронутриентите, това е протеинът. Протеинът създава най-дълготрайно чувство за ситост в човешкият организъм. Въглехидратите и мазнините също ще ви накарат да се чувствате сити, но за много по-кратко време. Комбинирането на протеин с мазнини и въглехидрати ще ви даде пък най-дълго време това чувство за ситост. Така че е много важно да се храните бавно, осъзнато, с правилните компоненти спрямо вашите цели и времето от деня, в което се храните.
Така че бъдете умни, не преяждайте и, разбира се, мързеливци, движете се.